Толкова скораш няма. Бягай от тук, бягай! Всичко ми минава. Стигни до оградата и край! Това е. Това е човека с най-много професии. Няма друг. Да, Сергей знае. Дай! Сега се върна вторник, трябва да отидем да му правя табела. Ще направя на входа на долу за табела. Народен лечител, Тоби Сергей. Табела направя на дясната. Народен лечител. Ги дрънчам. Такъв къде си? Чакай ми, тя са много малка. Айде, тя са голямата позиция, порасна, ама малка са много малка още. Да. Върчета голяма ви. Ама така и не да бъде, ама да бъде работа. Не, знаеш що? Защото имаш... До година и на него ще да разказвате. На него Ма кое казал, че мъжкото? Как направи това? У нас не си ми свърши за 20 години. Кой се спомня, Валя? Валя ме свърка няма, ама да му даде 20 години. Знам, че ме обичаш ти, но ти пречи гордостта. Чуй ме, мила, разбери и стани моя жена. Ще опадете ли да пускам ламбата?